Последната актуализация на Windows 10 се провали. Microsoft спря дистрибуцията на октомврийската версия на софтуера, след като мнозина потребители се оказаха с изтрити файлове и документи при инсталирането й. Засечени са още проблеми с интернет връзката, а на някои компютри. Актуализацията изобщо не се инсталира заради несъвместимост с драйвери. Microsoft реагира на поредният проблем с разработката си 10, като препоръча на потребителите да се свържат с компанията при проблем. Потребителите са озадачени как е възможно да има такъв сериозен проблем с разработка, за която от Microsoft твърдят, че е тествана обстойно от милиони компютри с Windows 10. Ако вече сте инсталирали октомврийската актуализация и все пак всичко работи, от компанията съветват да не преинсталирате обновяването. За всички, които отчитат дефект, има и специално създадена директория в сайта на компанията. Междувременно Microsoft анонсира нова функция в Windows 10, с която Android потребители да ползват приложенията от своето мобилно устройство на компютъра си. Функцията, наречена огледално приложение, има за цел да изкара компанията и на пазара на мобилните системи. Планира се програмата да може след време да работи и с данни от iPhone. Жителите на Сан-Франциско може да платят поне 15 милиона долара за потъващ небостъргач. Емблематичната сграда Millennium Tower е проблемна от години. Системно потъва и се пропуква. А сега се очаква поддръжката и да започнат да плащат и данъкоплатците. Възможно е съвсем скоро бюджетът на града да бъде натоварен с изплащането на огромна сума за вече наклонената бизнес кула. През февруари тази година стана ясно, че след построяването през 2008 година сградата е потънала с близо 45 см. И се е наклонила с още 35. Millennium Tower има 58 етажа и е на четвърто място по височина в Сан-Франциско. Собствениците могат да ползват вътрешен басейн, фитнес и собствен киносалон, но този лукс вече не ги спира да разпродават. В момента жилищата им се оценяват средно на едва 320 000 долара, при продажни цени от преди десетилетие от между 2 и 10 милиона долара. И именно заради десетки съдебни дела е възможно Сан-Франциско да трябва да плати 15 милиона долара за аварията и други 500 милиона за реконструкцията на небостъргача. Ако се докаже, че общината е виновна, сумата реално ще се погаси от данъците на жителите на Сан-Франциско. Air France с по-луксозна икономична класа. Компанията представи нова стратегия, с която да продава места в самолетите си на по-масовите клиенти. Френският авиопревозвач ще заложи на по-широки седалки с ергономична пяна, последно поколение, сензорни екрани и гурме менюта в економи и премиум економи класите си. Новият главен изпълнителен директор Бенджамин Смит заяви намерение Air France да се превърне в световен лидер. Следващият ход на авиопревозвача е да си партнира с популярни сайтове за онлайн резервации като Booking. Авиопревозвачът вече предлага и услугата Air France Connect с достъп до 3 пакета безжичен интернет на борда на самолета. В портфолиото е включена и безплатна услуга, а при платената са предвидени екстри като възможността пасажера да получава съобщения от социалните мрежи. В економи класата ще има и USB кабел и отделен електрически контакт. Air France ще предлага пухени възглавници и козметичен несесер. За пътуване над 8 часа и 30 минути е предвидена и гурме закуска на самообслужване. Планира се самолетите Airbus A330 да бъдат преоборудвани от януари 2019. Сериозни рестрикции на пребиваващите в Нова Зеландия наложи страната. Всеки, който иска да влезе на нейна територия, е длъжен да предостави на властите достъп до смартфона си. Нов закон за митниците и акцизите от тази седмица позволява на граничните служители да поискат достъп до пароли, пин-кодове и криптирани ключове на мобилните устройства. Те имат право и да глобяват тези, които откажат съдействие. Законът гласи, че пътникът може да държи устройството си заключено само с основателна причина и ако няма такава, извършва престъпление. При отказ на достъп можете да стигнете до повдигане на обвинение и налагане на глоба с максимална стойност от 3200 долара. Рестриктивната мярка дава право на достъп.